Дами и господа, сега ви представим единствения българин, играл в топ 4-те лиги на европейския баскетбол. Това е Филип Виденов. Добре ушли. Добре заварили всичко. Надявам се да е наред. Ще е наред, аз ще гледам наред. Така. Те вече започват подготовката, но преди да започнем да си говорим за това, вие имате много богата спортна биография, но искам да започнем от един момент, който няма как да не споделя с нашите зрители. Вие сте завършили социология и криминология в Съединените щати и не спирате да играете през това време. Така. Как се съвместяват двете неща? И защо социология и криминология? Много хубав, сложен въпрос, който доста съм се чудил върху него. Там бях на пълна стипендия, което е нормално за спортна. За спортна пълна, спортна стипендия. За баскетбол е нормално. Бяхме аз и Тодор Пандов, който сега в момента всъщност е главен кондиционен треньор на Орландо Меджик, пак в NBA. Преди това беше в Филаделфия и така нататък. Съчетаваш. Кара те да ги съчетаваш. А интересно ли беше? Там. Съвсем не. Добре, благодаря. Много тежка. Смисъл, интересно. Аз първо бях записал в щатите. Имаш възможност да запишеш специалността след първите две години. Първите две години покриваш някакъв минимум. Ясно. Добре. Така се получи. Опишете спортната новина на седмицата за хората, които не следят толкова баскетбол. Не съм сигурен, че го разбират това нещо. NBA е, както в футбола, шампионската ли. Даже на доста по-високо ниво, бих казал. Това е един огромен успех, който съм сигурен, че всички спортисти, баскетболисти го разбират. Но за нормалния човек Везенков е една огромна звезда. Факта, че отиде в NBA да играе, обаче не е за мен най-голямото постижение, а това, че стана MVP на Евролигата, защото Евролигата е много, много спорвана. Тя не остъпва в момента като качество. Абсолютно. Може би като пари, да, но като така, качество. Така, като пазар, пари, да. Но определено като качество е доста, за мен лично ми е много по-интересно да гледам Евролигата, отколкото NBA. Като изключим плейофите, разбира се. Сега ще трябва да ставаме по нощите. Няма как. Вие познавате Съединените щати добре. Как очаквате Везенков да се адаптира там? Няма да го оставят да не се адаптира. Мисля, че няма да му е трудно. Там имам огромна българска и гръцка общност. Ще има хора, които ще му помагат. Това е чудесна, перфектна организация. Стига да... Ще може да прави каквото си пожелая. От гледна точка, тренировки, живот, всичко ще му е подредено както трябва. Надявам се да му хареса. Вие също правите огромен трансфер в миналото. Преминаването ви в Реал Мадрид е най-значимото преминаване в света на баскетбола след трансфера на Глушков в Феникс Сънс през 85-та година. Как се почувствахте вие тогава? Странно. Странно, странно добре. Тогава не бях за дълго време там, но завършвах сезона в Турция 2005-2006 година. Играем плейоф. След първия кръг на плейофа срещу Бешикташ. Всъщност имаше приказки и преговори да се прехвърля в Мадрид още на полусезона. Но така и не ме пуснаха. Нямаше как. Бях от топ реализаторите в Турция и борба за MVP. Клуба беше малък и затова разчитаха да съм там. След последния матч директно отидох в Мадрид. Там е по-дълъг сезон. И така и се получи. До последно навярвах, даже преди да замина, звънях на старшия тренер да видя така ли или не е така ли. Да не ме лъжат нещо. Интересно. Реал Мадрид в баскетбол е като Реал Мадрид в футбола. Един от грандовете. Абсолютните грандове. Смятате ли, че във вашия случай тогава и при Везенков сега решаващото е, че сте играли в чужди първенства, които са много силни? Може би да. Със сигурност това е решаващ фактор и по-скоро гледат на тебе не като българин, а като чужденец. След 5 години в щатите ме считат, за мен специално говоря, като част от американската школа. След това като от Балканите и тя играта почна да ми наподобява по-скоро като на Балканите, почнаха да ми считат по-скоро към югославянската школа. Сръбската по-скоро.
пък и езика, нали, не е близък и постоянно. Ама казвайки, това е много важно, което казвате, защото на Балканите има... ние сме оградени от баскетболни колоси. Имаме отбора, от който Везенков отива в NBA, Олимпиакос. Нали, имаме сърби, гърци, турци, топ отбори, топ първенства. Как в тези държави баскетбола се превърна в индустрия с посещаемост, наближаваща тази от NBA? Държавите инвестират страшно много в спорта. 20 000 зали, пълни догоре. Догоре, ето, Сърбия, 400 км от нас. И там съм, лично съм изпитал, понеже за Звезда също съм играл, лично съм изпитал за какво идва реч. Това уважение, няма как пред пълна зала да не играеш. Просто спортната култура там остана на ниво, което при нас взе да се смъква надолу. За съжаление е така. Като се започне от училищата, образованието, дори в къщи, семейната атмосфера, спорта остава някакси на задно място. Винаги. Сърбите, турците, гърците, там е религия. Спорта е всичко. Абсолютно друга друг политика. Друг подход. Други условия. Всичко е различно. И се радват хората. Добре, вие, освен това, сте играли и в Иран. Ето, например, Иран. Най-далече, като география от всички държави, които изредихме. Там баскетбола как е организиран? С пари. Има си, да, има си лига, вкарват пари, вземат чужденци, в същото време местните си просто си играят. Всъщност той е волейбол и футбол също е много на високо ниво, с пари. Радват си се, гледат си на техните играчи като на звезди, защото не всеки може да прави това, което те правят. И всъщност са добре. Добре, вие познавате играта във всичките аспекти. Сега сте в федерацията. Кога българският баскетбол ще може да произведе играч, който е на вашето ниво, на Везенков? Имаме доста такива играчи. Талант има много, със сигурност. Талант е, че има много, да. Тук, значи, основният фокус трябва да е върху подрастващите, разбира се, както насякъде. Но главно върху треньорите на подрастващи, за да може те да произведат както трябва с нужната специфика за баскетбола, с качества, талант, всичко. След това този преход, който на нас много не липса между подрастващи 15, 16 годишни, 17 към мъжки баскетбол. Там това трябва да се коригира по най-добрия начин. Добре, кажете, сега ни гледат много деца, младежи. Защо да станат от компютъра и да влязат в залата? За да могат да се радват, да могат да се изпотят, да могат да комуникират с други деца. Да се чувстват част от нещо значимо, нещо и тръпката нещо от победата, голямо, нали? Тръпката от победата, тръпката от специално при нас физическия контакт, защото това страшно много липсва. Тръпката от това да най-малкото да се скара с някой, да се смееш с някой. Това, за съжаление, фокуса се измества на съвсем различно място. Телефоните просто ти дават всичко на готово. Там малко повече трябва да се трудиш. Но след като усетиш вкуса на победата и на това, че си изплатил, че нещо си постигнал, казвам изплатил така, просто метафорично. Разбира се, да, ясно. Тогава всичко се открива. Пък и не е лош доход, дори и в България. Вече бих казал, че в баскетбола не са лоши парите в никакъв случай. Стискаме палци. Нека завършим с това. Как очаквате този трансфер да промени духа на българския национален отбор? Очаквате ли той да стимулира другите момчета? Очаквам, разбира се. Още от край време. Аз откакто дойдох в националния отбор, класирахме се на 3 европейски първенства. Оттам в чужбина немалко момчета. Това влияе много силно. Не съм сигурен дали повечето играчи, понеже сега имахме леки проблеми с играчи, които не искаха да идват в национален отбор. Не съм сигурен дали осъзнават какво е това да носиш България, нали, на гърдите си, да представяш родината си, да те познават. Везенков ще продължи да идва в националния отбор. Надявам се. Надяваме се. Първо да поиграе там малко, да не стане нещо, не дай си Боже. После живот и здраве, ако иска, винаги е добре дошъл с каквото желая. Той винаги е играл, винаги се държал чудесно към националния отбор, към България, така че само може да му се радва. Беше много приятно. Благодаря. Мене още повече. Аз благодаря. Дами и господа, Филип Виденов, гост в 120 минути, а в главната роля влиза още един много голям спортист, който касна преди час от Лондон. Това е Стилян Петров. Очаквам да е изключително интересно, защото Стилян
освен на терена и в живота, е истински боец. И дойде времето да поговорим много сериозно за битките, през които той мина. Искрено. Това 120 минути, ще се видим след малко.